Здравейте, скъпи приятели! Правя коледното видео да ви представя моделите вече, които съм качил в YouTube. Говорили сме прекалено много за тях, но ето ги тук. Четирите модела на Балкан, като почнем от това, което спасих от морката. 67 година, модела след МПС. Това е 67 година. Съхранено, консервирано. Ето тук, виждате го, на 1900 км, километража работи. Табелката се вижда. Ето го. Виждате какво състояние е самия Балкан. Лошо състояние, но работи. Следващия красавец, 69-та NPM. Прекалено много видео има в канала ми, в YouTube за него. Всичко е подробно обяснено. Ето един много хубав балканче. И редкият експорт МК53 с черен километраж за износ. Виждате каква е разликата. И табелката е на английски език. Нали? Много рядко моторче. Виждате как е резервара. Нищо общо няма с другите балканчета. Вижте от тази страна. Ето ги. Тук. Не всички мои балканчета са тук, но това са четирите и последния красавец, който вече оправихме степенката и там каквото трябва се постегна малко вече. Гумичката тук за карбуратора с степенката както трябва да бъде. Ето виждате аз почета от заря как е. Ето вижте как е последния модел и фактически първото балканче. Разликата. Този и ето този. С другия амортисьори тук, ето виждате там, за експорта са почти същите. Но за нас, тези, които са в България, самите мотори, ние за износ, виждате каква е разликата. Ето експорта е със същия амортисьор, както и този 75-та година. 5 години разлика, това е 75-та година. Ето табелката почистена вече, самото моторче почистено, консервирано. Това са машинките. Тук е тяхното място, където намерих, където ги държа. Ето виждате едни прекрасни машини, които... Ето виждате. Имам още един Балкан люлен, който ще сложа, но не е готов. И другото МК53, което не е на оригинална боя, е поедисано. Остана само МПС да се намери и Балкан 75. Красиви машинки. Вземете примери от мен и от другите приятели в канала. В групите има също като мен болни хора. Нека да запазим, докато има още машини и не са унищожени. Да остане нещо, което да разказваме после на нашите деца и внуци, живот и здраве, да разказваме за историята, какво е било в България, автопрома, завод 12, завод 14 в Ловеч и не само балканчета, това е, нали, стимули за другите български класики, които са били произвеждани там, и автомобили, и електрокари, балканкар, и така нататък. Знаете какво е било производство тогава. Коледното видео малко да зарадва моите приятели в групата. Ето виждате, всичко е както трябва да бъде. С номерата отзаде. Тук съм им намерил място, където да им се радвам. Имам и други моторчета, но най-ме радват балканчетата. От родното няма по-хубаво. Както казват хората, камъка се тежи на мястото. Така че кой каквото ще да има, най-радостен, поне за мен и за други мои приятели тук в канала, най-голяма радост може да ни достави балканчетата и родното. Както се обичат в Чехия явите, в Германия Симсоните и в Русия тяхните руски мотори. Бъдете живи и здрави, весели празници! Интересно видео. Това остава. Хобито
и семейството, и здравето. Весели празници, весела посрещане на Коледа, бъдете живи и здрави и дано скоро да се спасим от чумата на 20-та година, този проклет вирус. Бог да ви пази и до скоро. За други мои видеота може да видите в канала ми в YouTube. Моето Веси 27 Vintage. До скоро. Пазете се.